Здравейте, колеги! И тази седмица, между другото, искам да се извиня на всички, които миналата седмица очакваха Форекс анализ, но за съжаление той не се получи, просто трябваше да пътувам. Имах много ангажименти цяла седмица и нямаше как да реагирам. Тази седмица, между другото, ще ви покажа един много интересен нов спред, който се отваря. Той между другото е трендов, но пък що да не се възползваме, че при положение, че в момента така има доста добра активност там и се очаква нещата да продължат. Първоначално ще започна с нещо, което го има на моя сайт и то е супер достъпно и е хубаво да го ползвате. Когато става въпрос за пари и когато търгуваме Форекс, е много добър вариант да търсиме индикациите, които отговарят за Форекса, защото Форекса като цяло са международните отношения. И на практика аз съм сложил тук в Currency Fundamentals, отидете в Fundamentals, Currency Fundamentals, всичко е супер безплатно да се ползва. Ползвайте ги тези неща, сайта е rodopacapital.com, между другото, предполагам, че не се вижда, rodopacapital.com, това, което виждате логото. Сега, има тук много важен индикатор, който на база на него ние можем да виждаме депозитите в долари. Защо го гледаме това? Странно, защо интернетът ми е много бавен в момента? По принцип, интернетът ми е изтребител. Не знам защо, обаче в момента се бави. Без значение. Ще го изчакаме малко, просто сме длъжни. Това са важни неща. Значи в Fundamentals може да видите Currency Fundamentals, цялата международна търговия, позитивни корелации, негативни корелации, калкулатор на валути и така нататък. Все неща, които са много интересни. Отново позитивни корелации, импорт-експорт на определени държави и така нататък. Ето веднага се вижда, че импорт-експорт на Америка са доста добри, обаче Америка забавя, което е логично в момента долара да расте спрямо еврото. Това са много такива тънки моменти. Япония в момента не внася нищо, повече изнася, което по принцип е горе-долу добре за икономиката. И реално погледнато, не, всъщност това не е Япония, извинявам се. Нека да погледна отново. United States, да. Всъщност това е точно Япония, което гледахме. Тук става въпрос за Япония. Така, Ministry of Finance, Japan, да. И на практика може да видим къде върви търговията и къде не върви, баланса на търговия и така. Все важни неща. По принцип, това са много важни, обаче когато ни интересува долара, какво се случва, ето това може би е най-важният чарт. Защото това са депозитите, това е търсенето на долари. И ако погледнем това от 2008 година, когато се завиши търсенето на долари, долар индекс се прави хубав ръст, когато спадне търсенето на долари, виждате, дори да има някакъв спайк във времето, пазара си коригира. Това, което виждаме е, че в момента имаме много по-сериозно търсене на долари. Въпреки цялата политика международна, която се очертава, ако видим един тренд такъв, виждаме, че в момента това, което се задава на практика е, вижте и самата цена на долар индекса, тя доста така плавно следва тази индикация и това ще е винаги така. Когато има депозити, това означава, че валутата е търсене, това означава, че цената ще става по-висока. Това, което се вижда в момента е, че имаме ръст на депозитите последните седмици, този индикатор се обновява всяка седмица. Гледайте го, той е важен. Сега, относно позиционирането на код репортите се вижда тази седмица лонгове. Ама вижте колко са лонговете. В смисъл, поне сме близко до нулата. Тук трябва да гледаме с лупа. Буквално. Има много леко повишение. Ето като това и като това. Дали долара благодарение на това би скочил в небето, не знам, не. От една страна и по-миналата седмица го коментирахме, миналата в анализа го коментирахме. При долара има фундаментална нагласа, че нещата ще върват на зле на долара. Обаче те не върват на зле. В смисъл, ако гледаме пазара, който ни маркира фьючерсите на лихвения процент, така да кажем,
ние виждаме, че той постоянно се ребалансира. Това ребалансиране според мен се отразява и тук. За мен, базирайки се на това, което се вижда тук от цялата тази картинка, защото код репортите не винаги са чиста монета. В смисъл, в момента наистина има отлив от долари, затварят се лонгове на долари, отварят се малко шортове, в смисъл леко се влиза, много леко, много внимателно се влиза в този пазар, поради проста причина, че цялата валутна кошница на G7 в момента се движи зле. И от тази гледна точка ние виждаме един тренд надолу. Обаче това при всички положения не означава, че е негативно за долара. В смисъл, до момента в който, нека гледаме Treasury Bonds, до момента в който видим някакъв силен напън в пазара на облигации, тогава можем да кажем, че евентуално нещата биха се променили реално. Сега в момента просто имаме един страничен шум, според мене, и това е много адекватно като мнение, защото замислете се, ако ти имаме цяла кошница с валути, която тръгва надолу, нормалното нещо е примерно да намалим с 30 или 40% експозицията в тази кошница, защото просто не ни интересува. Това не означава, че сме шорт. Това означава, че затваряме лонговете. И от тази гледна точка, тук в тези чартове можем да виждаме един спад в интереса, конкретно в код репортите. И в флиповете, нали, това, което гледаме в момента.